Взем песи и трябва беше да се тръгваме от Малта. Хора, вече сме тук в Малта и да си ще взем. Ето хора, обчакаше да открием камерата. София. Надявам се много да ви е харесало от цялата почивка в Малта. Ние преди няколко часа кацнахме, вземахме си багажа, тръгнахме от София към къщи и се прибрахме. Всичко е наред. Ако ви е харесало пак, може да се абонирате за канала. Представете си, ние за 5 дена обиколихме цялата Малта. А пък хора, които живеят там, още даже не са го и направили. Така че, ай, чао!